Николай. Моя копачка на тебе два не говори. Не деве, който ми жуй, не деве. Не деве, който ми жуй не тук. Да. Значи ми от другата страна да не правиш сянка. Да. Иванко, ти тогава се снимаш, да и аз се снимам. Валю, чакай да те фана. Няма да ме снимаш изобщо. Клипа, бе! Абе, клипа. Еми малко вода, Николай. Не, пак не так.